ни столица, а именно Варна, защото ни предстои едно много приятно пътуване до, може би, желание за живеене град в България, а именно Бургас. Един от най-красивите пътища в България, Варна-Бургас. Един страхотен път за всички фенове на автомобилите, с много красиви гледки, който върви по продължение на Черно море. Надявам се това видео да ви бъде интересно. Целта на пътуването е да посетим наши партньори, приятели и клиенти в Бургас, да видим какво се случва с автомобилите, които сме внесли след като са пристигнали при тях. Приятно гледане! Автомобила, който избрах за днешното пътуване, е Toyota Tundra от второ поколение. Това е един от любимите ми автомобили, въпреки че и той си има неща, които не ми допадат. Както знаете, модела започва от 2007 година и Toyota променят много малко от модела чак до 2022 година. Нещата, които ми харесват в този автомобил, са неговата здравина, устойчивост, комфорт при пътуване. За джип той вози доста приятно, защото знаете, повечето джипове трусат ужасно. При празен автомобил също се усеща леко подрусване, но е далеч по-обрано от повечето големи офроудери. Нещата, които не харесвам в този автомобил, са заводските спирачки, които са много малки за тежестта на автомобила и при продължително спиране прегряват и започва да намалява способността на спиране. Когато дисковете прегреят, започва и тресене. Затова налично този автомобил спирачките са сменени с 6-бутални Brembo отпреде и 4-бутални Brembo отзаде с вентилирани дискове, което прави способността му на спиране като на лек автомобил. Също така, както по-наблюдателните от вас са забелязали, автомобилът е повдигнат с 3 инча, което го прави по-проходим през водни терени, но основният проблем на този модел на Toyota е 4x4 системата. Както много от вас, които са имали допир до подобни пикапи, не говоря само за Toyota Tundra, същото се случва и при моделите от това поколение на Dodge Ram, Ford F-150 и Chevrolet Silverado, както и други. Основното задвижване на автомобила е задно. Има опция за 4x4, но тя е само за пресечени терени. Какво означава това? Това означава, че ако искаме да използваме системата 4x4 на асфалт, при сухо време автомобила не стои добре на пътя, защото в завои се получава едно притрисане. Другия проблем е, че при висока скорост, когато е заключен на 4x4 подобен автомобил и е на сух терен, има много голяма вероятност да щупите раздатъчна кутия. Дори от Toyota препоръчват, когато автомобилът е на 4x4, да не се кара повече от 80-90 км в час. Това е достатъчна скорост, ако искате да карате офроуд. Но когато говорим за шофиране в зимни условия, когато пътя е почистен на места е заснежен, на места е заледен, офроуд системата, когато се кара на асфалт, изобщо не работи добре. Има много голяма опасност при по-висока скорост да щупите раздатъчна кутия. При по-малка скорост има опасност от преплъзване, защото, както казах, при завой колата започва да подскача. Причината за това е, че раздатъчната кутия няма диференциал в
в себе си, няма и съединител. Тя е просто направена да върти предни и задни колелета едновременно. Именно поради тази причина аз промених това в моята тундра. Не съм първия, който го прави, но със сигурност съм първия в България. Взех идеята от един канадец, който вече го беше направил. Свързах се с него. Той ми каза какво трябва да се направи. Каза ми как се променя електрониката и за целта сложих раздатъчна кутия от Toyota Sequoia, която е много подобна на тази на Toyota Land Cruiser, който е един от най-проходимите автомобили в света. С тази разлика, че Sequoia запазва опцията да я караш само назадно, когато искаш. Сега, след всички тези промени, тази кола има Full-Time All-Wheel Drive, неразличимо от това на Land Cruiser. И при зимни условия, и при хлъзгав път може да се кара с максималната и позволена скорост на 4x4. Съответно, ако се наложи да ползвате системата Off-Road, си остава опцията за заключване на средния диференциал при затъване в хаос, сняг и така нататък. Си запазваме опцията да заключим средния диференциал. Също така си запазваме опцията да избираме между бързи и бавни придавки. Това подобрение на автомобила го превръща от работен пикап в много практичен всекидневен джип, който може да се кара всеки ден в летни или в зимни условия. Но най-важното нещо при този модел, а именно Toyota Tundra, е, че става идеално на газ. Двигателът е V8 386 конски сили с многоточков инжекцион, който перфектно работи с газова уредба. Много от вас сигурно няма да повярват, но средният разход на газ на този автомобил е 15 на 100. Много по-малко от своите конкуренти от Dodge Ram, Chevrolet Silverado и така нататък. При пълно натоварване с платформа от 4 тона, тегляне на платформа от 4 тона, най-високият разход, който съм стигал е 25 газ на 100 км. При нормално каране, естествено под 140, средният разход, както казах, е 15 литра на 100 км газ, което обърнато в пари е колкото един семейен хетчбек дизел. Така че това е една от причините да избера този автомобил за моите всекидневни пътувания. Наближаваме Бургас, така че след малко ще трябва да пусна навигацията да видя адреса, където точно трябва да отидем, за да се срещнем с двама от нашите партньори. Наближаваме и първото спиране от днешното пътешествие. Ще гостуваме на двама наши партньори и клиенти, които купуват доста автомобили през нас. Излезте от кръговото движение. Да видим какви коли са докарали, какво имат налично и какво се случва с автомобилите, които вече сме внесли, и се надявам вида, в който ще ги видим сега, да е доста по-добър от този, в който ги сваляме от контейнерите, защото
там са доста прашни и мръсни от самото пътуване. Сега вече можем да ги видим как наистина изглеждат, когато вече са измити и с странени дефекти, ако е имало такива изобщо. Здрасти, добре дошъл. Много се радвам да те видя. Добре, как е пътя с машината? Много добре беше. Браво. Много се радвам да те видя. Идвай по-често и лятото, не само така. Да, сега лятото ще идваме по-често. Добре. Нека да видим какви коли имаш. Ела ги виж. Дай да видим. Отвънка има някоя друга готова. Да видим какво е тук. Ти голям паркинг си наредил тук. Където има свободно място, гледаме да го оплътнем. Браво. Да. Тая Kia си я спомням, като я карахме. Кията, един Хикс има отзади. Я да го видим и Хикса как се назади. Kia Sportice това, нали? Kia Sportice, 2018-та. Браво. Тя за продаване ли тия? Да. Тя е GT. Много често имам клиенти, които питат за готови коли за продаване в България, които не им се чакат, така че ще я предлагаме. Много е хубава Кията. Хикса е готов и той. BMW Хикс тройка. Браво. Да. Аз скоро ще го регистрирам и него. Много добре. Супер, гледаме една мазничка имаш там. Мазничката още не е готова. Не е готова. Тя е така, ама добре. Ще я почнем и не. Няма, така че може и нея да я предлагаме. Да. Нисана ти озаря и той чака Рокчето. за такова. Сега ще влезем и в сервиза да видим какво е. Влезте и вътре и там има доста интересни неща. Добре. И сервиза имате доста хубаво. Има и свободно там. Има и свободни стана за още човек. Това гледам, че е почти готово бе вече. Стои, да. Той клиентът не дойде да си го вземе. И това го има. Тук е Тинекиджуиното. Браво. Доста сериозно работи. Много добър сервис. Аз съм идвал преди, като беше на другото ви място на сервиза, но сега е доста по-добре. Браво. Има още да се организира малко. Супер, гледам извънка и паркинга е пълен. Доста хора чакат. Браво. Супер. Малко не е разпълна. Като работи не може да е много подредено. Даже е доста подредено за сервис. Браво, камерата тук. Подготовката върви. Да, много добре. Сега ще видим и вънка какво има. Колите на клиенти пристигнали от Америка. Браво. Да, доста клиенти има, които, особено в София, доста страдаме с сервизите. Така че със сигурност ще ви препоръчвам за клиенти, които търсят сервиз да стане хубаво и бързо. Браво, супер! Добре, кажете ми сега какви услуги предлагате в сервиза, какво мога да ползвам от вашите услуги? Абсолютно всичко може да се ползва. Предлагаме автотинекиджийски и бояджийски услуги, обслужване на коли, тежки ремонти на двигатели. Добре. Единственото, което не правим е автоматични кутии. Работим с колега от Варна. Значи за механика, за двигатели, за тинекиджийно, бояджийно, за всичко можем да ви ползваме. Да, за всичко друго, да. Сервиза ни е оборудван с техника за тези работи. Супер. Зареждане на климатици, абсолютно. Браво, супер. Ремонт на компресори на климатици. Добре, като капацитет можете ли да поемете още клиенти? Защото гледам, че сте доста натоварени в момента. По принцип можем да приемем клиенти и при нас клиентите са записване. Добре. Записва се клиента, при оглед на автомобила какъв ремонт има предварителен. Добре. Казва му се ориентировъчна цена за ремонта, нужните части, които са, дали той може да си ги набави или ние ще ги набавим. И време за отремонтиране, дата кога се почва и дата горе-долу кога свършва ремонта. Добре. Това е което можем да направим. Не можем да почнем автомобил да ме го докарате днеска и утре да почна да го правя, защото има клиенти, които им правят автомобилите, некоректно е да спра тяхния ремонт. Даже вашия да е по-малък, няма как да... Но няма проблеми за поемане, има капацитет да... Добре, звучи много добре. Да. Значи започвам да ви пращам клиенти от Бургас и региона, дори от по-далече, защото някой път
по-големите градове, тъй като страдаме за кадърни майстори. Много често вие сами ще кажете как чак от Пловдив ви карат коли. Да, ваши клиенти са пак коли, които сте доставили вие. Точно. От Варна. Да, така че добре, започваме да правим записвания за автомобили, които идват и вие ще съдействате с тяхното отремонтиране. Обаче наистина много добре сте го направили сервиза, много ми харесва. От тук да ги гледа, боса отгоре да ги Не е за гледането, ми е правене по проект сервиза, както са изискванията за сервиз. Защото ние работим с застрахователни компании и вече има изисквания, които трябва да се спазват. Не както преди във всяко гаражче да можеш. Изискват ни са ISO сертификати, сертификати за гаранция, които издаваме. Нали. Ние носим гаранция за всеки ремонт. За автобояджийски услуги 1 година, за монтьорска работа 6 месеца, за автотеникиджийски услуги също 1 година. И няма как да не отговаряме на стандартите. Това е наистина професионално отношение към клиента и наистина препоръчвам този сервис на нашите клиенти. Ники, много ти благодаря за гостоприемството. Радвам се, ще видях. Ще идваме, да. Сега особено лятото ще идваме много по-често. Лятото не само към Варна и към Бургас. И към Бургас, да. Добре. Много ти благодаря. Хайде, лек път. Чао, чао. Благодаря за гледането. Ако това видео ви е харесало, шервайте ни, лайквайте ни в Facebook, Instagram, TikTok, YouTube и навсякъде, където ни намерите. Чао, чао.